Окръжният съд в Пазарджик гледа мярката за неотклонение на 37-годишната майка от велинградското село Драгиново, която хвърли бебето си в река Чепинска и го уби. В фаталния 7 юли 37-годишната Айше напуснала дома си, като взела бебето със себе си. Часове по-късно жената не се прибрала вкъщи и мъжът, с който живеела на семейни начала, подал сигнал в полицията. Близките и органите на реда започнали издирване. В късните часове жената била открита в гората край селото, а малко по-късно бил открит и трупът на бебето във водите на реката. Близките твърдят, че на няколко пъти са сигнализирали социалните служби за психическото състояние на майката, но те не са взели адекватни мерки на време. На два пъти, три са ме спирали да направи най-лошото. Агресивно беше към майката и някой път към детето. Аз бех плътно до нея. Плътно. Аз 2 години работа нахванах. Плътно до нея. По-добре да бяха го взели в някой дом на известно време, защото бащата не се отказа бебето да го върнат на бащата. На това не го пожелаха, защото тя има връзки.